Нова палитра за сенки от She Glam. Изглежда ето така. И сега набързо ще направим един грим на очите, за да видим как ще изглеждам. За първи път я използвам, така че първо ще взема от ето този цвят и ще го разнеса по сгъвката. Добре, пигментирани са, не особено, но мисля, че изглежда добре. И от една страна е по-добре да не са чак толкова много пигментирани, за да може по-лесно да се работи с тях. Но мисля, че това е много компактна палетка. Може да си я взимате в пътешествие. От същия цвят ще сложа ето и на долния клипач, съвсем леко. С другата четка ще взема от по-тъмния цвят. Между другото се ронят доста. Ще изтопам излишното. И от края ще нанеса. Изглежда доста добре. Сега ще нанеса и от другата страна. Но сега ми е много интересно как ще изглеждат тези блестящите. Мисля да ги смеся и двата. Ще ги нанеса ето така на четката. И директно на окото. О! Вие виждате ли това нещо? Красота! Много добре са пигментирани и изглеждат много добре. Сами може да прецените колко красив изглежда гримът на очите. Определено тази палетка ще ми стане една от любимите.